Иска ли някой да... Иска ли някой да страда? Има ли такива, които искат да страдат? Има ли някой, който иска да бъде съден? Иска ли някой, който иска да отиде в ада, в огъня? Има ли такива? Няма. А кой иска да бъде спасен? Иска ли някой да бъде спасен, който все още не е спасен? Днес е времето, в което Господ дава спасение. Днес е времето, в което Господ дава оправдание. Днес е времето, в което Господ дава вечен живот. Днес е времето, в което Господ дава своята благодат, своето благословение. Ако изпуснеш този момент, може повече да нямаш възможност. Може повече да нямаш възможност това да се случи в живота ти. Затова за последно ни преканваме, ако някой иска да познае Господа, ако някой иска да бъде спасен, ако някой иска да бъде благословен, ако някой иска да бъде променен, нека да дойде и да се молим за него. Той не иска злато, той не иска сребро, но той иска вашата вяра. Чрез вашата вяра вие може да се отидете тая вечер с мир. Чрез вашата вяра вие може да отидете тая вечер променени. Чрез вашата вяра вие може да отидете тая вечер щастливи във вашите домове. Да знаете, че ставате синове и дъщери на Господа. Нека да чуем брат Генчо да каже нещо. Алелуя! Алелуя! Ако се хвалим с Господа, ние бяхме много далеч от Господа, ние бяхме мъртви в греховете, ние бяхме роби на дявола, но слава на Господа, Господ, който умря за нас, за греховете ни и възкръсна, Той възкръси ни за нов живот. Брати и сестри, смъртта на Христос донесе живот за всеки човек, както чухме Словото Божие. Но искам да кажа само накратко за този огън. Христос беше на кръста, там където в Голгота еврейското слънце, което го печеше. Христос беше бит с камшици, на главата му беше забити тръните, тези големи тръни,